Здравейте и добре дошли в 13-ти епизод на подкаста на Пюрина Куче и Коткаст. Днес темата ще бъде за неврологичните заболявания при кучетата и котките. Симптомите на неврологичните заболявания често могат да останат незабелязани от стопаните, а немалко от тях са дегенеративни и изискват навременна намеса. За да ни разкажат повече по темата, са ни на гости едни от най-добрите специалисти в България – доктор Мирослав Тодоров и доктор Димитър Иванов. Доктор Димитър Иванов е утвърден ветеринарен лекар, специализирал в областта на ветеринарната неврология и неврохирургия. От 2007 година насам той е част от екипа на ветеринарна клиника Добро хрумване, където заема позицията на главен лекар, невролог и неврохирург. Доктор Мирослав Тодоров е собственик на ветеринарна клиника Нова в София, където практикува като главен лекар. Преди това той е работил в ветеринарна клиника Синкръст като главен лекар, занимавайки се с по-сложните случаи в клиниката. Доктор Тодоров е често търсен като второ мнение в различни сфери на ветеринарната медицина, като неврология и неврохирургия, онкология, онко и мекотъканна хирургия, както и вътрешна медицина. Сфери на медицината, в които той е специализирал през годините. Доктор Тодоров, да започнем с основите. Какво всъщност обхваща ветеринарната неврология и кои органи включва? Ветеринарната неврология обхваща централната нервна система, изградена от главен и гръбначен мозък, периферната нервна система и мускулите. Доктор Иванов, кои са най-често срещаните симптоми, които наблюдавате в практиката си? Най-често срещаните симптоми са парези и парализи, промени в походката или стойката, като тук мога да поясна, че говорим за промени в позицията на главата или позицията на тялото или на крайниците, неволеви движения, промени в поведението и гърчове. Може да наблюдаваме треперене, спъване, дори промяна на поведението и всяка внезапна промяна в походката също трябва да направи впечатление на стопаните. Тук е важно да споделим, че наистина симптомите са изключително разнородни, защото масово това, което е нашата обратна връзка и въпросите, които получаваме от нашите слушатели, са обикновено неврология, го възприемат само като проблем с централната нервна система и симптома, който знаете, е на епилепсия, като заболяване с сравнително ясна симптоматика. Така че тези всички симптоми, за които доктор Иванов сподели, е важно да обръщате внимание и в най-ранен стадий да вземете мерки. В случай искам да споделя, че дори когато говорим за гърчове, не е задължително да говорим за епилепсия. Има много други заболявания, съпроводени с гърчове и тук е много важна диагностиката, но за това ще говорим и по-нататък. Да, точно така. Доктор Тодоров, кои са най-често срещаните заболявания при кучетата? Най-честите заболявания при кучетата, на първо място, ако гледаме от към гръбначен стълб, това са дискови хернии. Чисто статистически около 85% от гръбначните проблеми са това, като те клинически биха били презентирани с проблем с походката и с крайниците, като клиниката може да е от много минимална, само с болка, до много сериозна, изобщо невъзможност за движение на крайниците, проблеми с уриниране, проблеми с дефекиране. Друг изключително чест проблем, свързан с централната нервна система, са гърчовете и както споменахте въпросната епилепсия. Доктор Иванов правилно подчерта, че това е диагноза на изключване и да, при млади животни от 5-6 месеца до 5-6 години, ако проявят гърчове, това е много голяма вероятност, но не винаги. И е нужно да се направят нужния неврологичен преглед, нужната оценка на пациента, нужните изследвания, за да може да се докаже, че се касае за такъв тип проблем и съответно, когато се постави конкретна диагноза, ние да можем да назначим правилен план за терапия и действие. Разбира се, неврологията не се изчерпва само с тези два проблема. Има много неврологични проблеми, които могат да бъдат видяни и при кучето, така и при други видове, но може би бих казал най-често тези две групи заболявания се срещат. Относително често също можем да видим вестибуларна клиника, вестибуларен синдром, като там също причината не е една и би следвало след правилна оценка и правилни назначени тестове да се постави конкретна диагноза.
Това, което аз искам да добавя, говорейки за заболяванията, масово сред хората, като чуят неврология, приемат много сериозни тежки диагнози, които едва ли не са неизлечими, но в съвременната медицина, особено ако в ранен стадий се забележи заболяването, независимо дали са консервативни или оперативни техники, може да има изключително благоприятен изход, дори в много случаи симптомите да изчезнат напълно. Доктор Тодоров? Бих искал да добавя, говорейки за вестибуларен синдром, че и при мен, както и при колегата, предполагам, много често са идвали едни възрастни животни с сериозна вестибуларна клиника, когато хората мислят, че животното примерно е получило инсулт или че има тумор в мозъка и че немалко такъв тип животни биват даже евтаназирани, а реално много често в тези състояния, бих казал с голям процент сигурност, и двамата можем да бъдем убедени, че се касае за идиопатичен или гериатричен вестибуларен синдром, което е заболяване с много добра прогноза и просто изчаквайки няколко дни, третирайки симптоматично, пациентите се подобряват и при това състояние, обикновено, правейки нужните изследвания и нужната оценка, нито се стига до по-сериозна образна диагностика, както казах, с много леки медикаменти можем да имаме положителен изход. Абсолютно съм съгласен с доктор Тодоров тук. Наистина, хората трябва да имат доверие към лекарите си. Понякога изглеждащи невероятно тежки заболявания имат много добра прогноза, без много тежки намеси от страна на лекаря. Да, абсолютно. Дори най-тежките диагнози, свързани примерно с тумори, има много случаи, дори ваши сте ми споделяли, колеги, с изключително благоприятни изходи, така че неврологична диагноза не значи задължително нещо много страшно и това е една от причините да се съберем днес и да поговорим по тази тема в този епизод на подкаста. Стига толкова за кучетата. Доктор Иванов, какво ще споделите за котките? Какви са симптомите при тях? При котките много често се среща травматизъм и инфекциозни заболявания, които засягат нервната система. Тук е хубаво да споменем едно много често състояние на котки с недоразвит малък мозък. Симптомите при това заболяване се развиват още в ранна възраст. Много често хората се притесняват, като видят такова животно, но на практика тези животни водят абсолютно пълноценен живот, без болка, без дискомфорт. С времето даже успяват да преодолеят част от негативите от това заболяване и наистина е с добър изход това заболяване. За разлика от кучетата, където говорихме, че най-често се срещат дисковите хернии и гърчовете, при котките това са много по-редки заболявания и нека да кажем, че наличието на неврологични признаци не значи задължително неврологично заболяване. Важно е да го кажем това, защото има много метаболитни заболявания, които протичат с неврологична симптоматика, но терапирането е съвсем различно. Абсолютно. Дори някой път една обикновена хипогликемия може да причини гърч, което определено не е епилепсия и не е сериозно заболяване. Така че диагностиката е изключително важна тук. Доктор Тодоров? Бих искал да добавя, като говорим за хипогликемия, да, това е отклонение, което със сигурност може да доведе до сериозни неврологична симптоматика, включително и гърчове, сериозна мускулна слабост, което също може да изглежда като неврологично състояние, но пак тук идва и е изключително важно оценката и на места от лекуващия ветеринарен лекар, защото примерно едно е да имаме хипогликемия при много младо животно, свързано с примерно нередовно хранене. Друго, можем да имаме същата хипогликемия пак при младо животно, но вследствие на сериозна аномалия, чернодробна аномалия. Можем да имаме хипогликемия при по-възрастен пациент, който може да е сигнал за някои онкологични проблеми. И съответно правилното отдиференциране на нещата води до по-правилно лекуване на пациента. Говорейки за неврологичните заболявания, е важно и да споделим за едно по-малко известно заболяване са повечето хора. Това е синдрома на кучешката когнитивна дисфункция. Това е прогресиращо дегенеративно заболяване, свързано с промени в ориентацията, социалните взаимодействия, цикъла сън-будно състояние, паметта и активността. Обикновено засяга по-възрастни животни след 7-та година, говорейки за кучетата. За него е важна ранната диагностика. Много е важно да се изключат всички други заболявания, които имат сходна симптоматика и не винаги те са свързани с централната нервна система. Отново тук може да имаме симптоми на метаболитно заболяване и отново да изглежда като
деменции, така че задължително посетете ветеринарния си лекар, ако забележите някои от тези симптоми. Има много лесни тестове, които могат да ви ориентират в тази симптоматика. Налични са онлайн, нарича се когнитивна скала за кучешките деменции, така че търсейки ги в онлайн, дори има такива готови темплейти, които може да попълните и всъщност да оцените това куче дали има такава симптоматика или не. За да намалите риска, за да забавите развитието на това заболяване, е важно домашният любимец да бъде стимулиран неговия мозък. Това може да стане чрез нови команди, повече разходки, повече игри, обогатяване на околната среда с интерактивни играчки, например. Храненето тук е изключително важно, тъй като има хранителни вещества, които доказано помагат за мозъчната функция. Затова е важно храненето на домашните любимци да е съобразено с възрастта. Масово хората знаят, пораства, свършва етапа на развитие и сменяме храната. Втората смяна на храната при по-възрастните животни е изключително важна, не само заради техния метаболизъм, а и заради мозъчната функция при тях. Доктор Тодоров, стигаме вече до диагностиката, поговорихме за симптоматиката, говорихме за заболяванията. Кои методи за диагностика използвате в работата си вие? По принцип в хората смятам, че се е набило, че ветеринарната неврология или като цяло неврологията започва и свършва с супер скъпа образна диагностика като ядрено-магнитен резонанс. По принцип, да, ядрено-магнитният резонанс се води златната диагностика, но най-важното и първо нещо, с което аз лично започвам и смятам, че най-необходимото е неврологичния преглед. Следствие спрямо неврологичния преглед и спрямо диференциалните диагнози, които потенциално смятам, че може да са причина за представените пред мен симптоми и оплаквания на стопанина, вече избирам и препоръчвам какъв тип допълнителни изследвания и образни диагностики може да са подходящи за дадения случай. Има заболявания, които може изобщо да не се налага да се стига до сериозна образна диагностика, само с определени кръвни тестове, ендокринни тестове можем да достигнем до правилните отговори, до правилната диагноза и оттам правилното лечение на пациента. Има случаи, в които и една не по-слаба образна диагностика, даже бих казал доста полезна в много състояния, диагностика като компютърен томограф, и бих казал лично моя подход, че в може би над 90% от случаите аз много по-често използвам компютърен томограф, отколкото ядрено-магнитен резонанс. Ако все пак имам съмнения за процеси, които най-лесно биха били видими на ядрено-магнитен резонанс, естествено това би била моята препоръка. Тъй като аз нямам в моята практика нито компютърен томограф, нито ядрено-магнитен резонанс, в тези случаи просто реферирам към клиники, където имат, но след това разчитанията и последващата терапия на пациента и съответно решения си ги взимам аз на база предоставената информация. Абсолютно искам да подкрепя доктор Тодоров тук. Да, има заболявания, при които резонанса е златен стандарт, но изключително важното нещо, което ни дава неврологичния преглед, е локализацията на проблема. Така че без него ние не можем даже да продължим нататъка, за да можем след това да изпратим пациента за правилната диагностика. Със сигурност това, което искам аз да добавя е, че по някой път на образни диагностики като компютърен томограф или като ядрено-магнитен резонанс можем да видим неща, които може да изглеждат като проблем, но всъщност да не са проблема. Тоест неврологичният преглед си остава в основата ние да вземеме ясно решение къде точно е патологията. По някой път виждаме цисти, които са си били там през целия живот на самото животно. По някой път виждаме серия от дискови хернии, които може да не създават сериозна клинична картина на пациента. И тук важната преценка на лекуващия лекар е в основата. Не всичко, което виждаме като изменение в образната диагностика, трябва да се вземе на 100% под внимание. Абсолютно съм съгласен. Доста време отделихме на тази тема, защото мои познати, приятели и наши слушатели, като чуят неврология, често си представят някакво много тежко заболяване или нещо, което изисква много скъпо изследване. В много от случаите един неврологичен преглед, кръвни изследвания могат да ни насочат към правилната диагностика.
Доктор Иванов, след като минахме за симптомите, говорихме за диагностиката, минахме през основните заболявания, е време да поговорим и за лечението. Какви техники предприемате вие, когато откриете вече конкретния неврологичен проблем? Зависи, разбира се, от неврологичния проблем. Има хирургични техники за лечение, има медикаментозна терапия. При някои пациенти се налагат да се правят физиотерапевтични процедури, без да се стига до по-тежки интервенции. Както и е хубаво да споменем, че има алтернативни методи за терапия, като акупунктура, например, които също помагат при определени проблеми. Абсолютно. Доста е широка терапията. Дори някой път диетата е доста важна да се включи. Абсолютно е така. Храненето понякога може да ни реши много сериозен на пръв поглед неврологичен проблем, който може да се окаже, че е метаболитен, например, и оттам нататък храненето да се окаже основният ни метод за терапиране на пациента. Така че важно е да поговорим за различните техники, но строго зависи от конкретния пациент. Ние по-рано с вас точно това си коментирахме, че дори една дискова херния може да изисква оперативна намеса, както и доктор Тодоров преди малко каза, може да не създава никакъв проблем на пациента и да не е необходимо. Така че, както винаги ви съветваме в нашия подкаст, ако видите някой симптом или дори вече имате диагностика, консултирайте се с специалист. В случая говорим за неврология, добре е да бъде колега, който има повече опит в тази сфера на медицината. И, може би, най-важното нещо, за което говорим в този подкаст, това е профилактиката. Доктор Тодоров, какво е важно да знаят нашите слушатели, за да намалят риска на развитие на такова заболяване? Както дискутирахме по-рано, според мен 100% профилактика при всички неврологични проблеми при кучето и котката за мен е невъзможно, но аз бих погледнал на този въпрос по два начина. Единият начин да кажем при кучето, при едни от честите проблеми, които те могат да имат, каквито са дисковите хернии, със сигурност при доказано и съществуващ такъв проблем бих препоръчал, ако клиничната картина не е много сериозна, бих препоръчал повечко спокойствие на пациента, да избягват груби игри особено с други животни, сериозни скокове от дивана, както и съпътстващи процедури като физиотерапия, акупунктура биха били полезни в тези случаи. Със сигурност, понеже сме виждали аз и колегата немалко такива случаи, тук храненето също идва като една потенциална профилактична мярка, защото по някой път тези пациенти са много затлъстели, а това е една допълнителна сериозна тежест върху един компрометиран гръбначен стълб. Втория аспект, по който бих погледнал на нещата, той е малко по-широк и доста по-сложен, защото има прекалено много породно специфични генетични заболявания, които не рядко се налага да се сблъскваме. И реално, за да водим един тип профилактична програма в тази насока, според мен тя е свързана с правилното диагностициране, селектиране и изкарване от разплод на засегнати индивиди, което само по себе си изисква работа с съответните развъдчици, което не е част от нашата работа с колегата. Нашата работа се състои ние правилно да диагностицираме нашите пациенти, а вече желанието на различните клубове да работят с нас и да предприемат такива, бих казал, доста сериозни действия, остава тяхната страна. Да, абсолютно съм съгласен с доктор Тодоров. Тук говорим за мониторинг на заболявания, породно специфични заболявания, но да, за съжаление, това го оставяме на съвестта на развъдниците. Тук съвета, който мога да дам към нашите слушатели, защото масово хора взимат импулсивно решение да вземат определена порода, много често водени само към екстериор. Моя съвет е, избирайки и харесвайки определена порода, преди да мислите и да гледате откъде да взимате самото животно, отидете при вашия ветеринарен лекар или се консултирайте с нов такъв, разбира се, тъй като има много заболявания, за които не пише достатъчно в интернет или са малко изкривени там думите. Затова, избирайки животно, според мен първата ви стъпка трябва да бъде да си запасите един час и да се консултирате с наистина специалист. Дали това е породата за вас и евентуално дори откъде може да си вземете такова животно. Колегите могат да ви посъветват, както споделиха и те работят с развъдници, където се правят такива скрининги, така че често може да има и препоръка оттам. Доктор Иванов, става време и за вашите финални думи.
Какво бихте посъветвали нашите слушатели? Моя съвет би бил много простичък, да не отлагат посещението си при лекар, дори при слаби признаци на проблем. Това може да им спести време, средства и най-вече техния домашен любимец да бъде добре. Страхотно, благодаря. Доктор Тодоров? Със сигурност подкрепям думите на доктор Иванов. Това, което аз бих добавил, тъй като някои от неврологичните симптоми могат да не са постоянно проявени, колкото повече информация ние разполагаме, толкова ни е по-полезно, за да вземем правилните стъпки от към диагностичен подход и от към терапевтичен подход. Всякаква информация, видеоклипове, наблюдения върху поведението на самото животно, дали е в съзнание, дали има уриниране, дефекиране, слюноделяне, всичко това, тези финни детайли, как се е държало в даден момент, с каква продължителност, ако е нещо инцидентно или като пристъп, би било изключително полезно за нас да се ориентираме в ситуацията. Абсолютно. Това, което искам и аз да добавя за финал, ние го говорихме и по-рано, неврологията не е нещо страшно. Аз имам много приятели с животни с епилепсия, тези животни са под абсолютен контрол, често те е свързан с диета, медикаментозна подкрепа и водят живот с напълно нормално качество. Така че дори такава сериозна диагноза не означава задължително край за това животно. Така че ако имате някакви въпроси, свързани с неврологичните проблеми и може би се повтаряме за 5-ти път в този подкаст, ако видите най-малкия симптом, не го отлагайте, а посетете вашия ветеринарен лекар. Много благодаря, колеги, за изчерпателната информация. Благодаря и на вас, нашите слушатели, че бяхте отново с нас. Ако епизодът ви е бил полезен, споделете го, абонирайте се и ни пишете за теми, които ви интересуват. До скоро!